Кой беше? Ботев Пловдив. И в момента представя Ботев Пловдив. Миньор Перник представя Калян, малкият наркоман. И сега борците са най-мършни, най-големите мършни, които в двамата не могат да се борят, обаче сега се борят. Давайте, момчета, тръгвайте. Искам як бой да видя. Знаеш, че чакалата ще падне, обаче и все пак. Се види. Ох, ти бреши. Опа, айде, Ицко. Айде, айде, тръгва за поясно, обаче не може. Айде, Ицо пада. Точка за калата, точка за калата. Дай, дай, дай кала, дай кала, опой. Ау, още две за калата. А, не можа. Кала, дай, трябваше да я завъртиш. А, не, честно. Ръкна го от шасите, Ицо. Едно на нула за калата за сега. Оле, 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 край. Калата умира. Прави, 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 прави. Той не е туш, прави. Не може прави, що се... Също си не трябваше да прави, обаче не може да, Нью-Йорк Пелинг да падне сега. Нещо отгоре се слуша. Събличи се пак ти, събличи се. Събличи се. Кво си долу? Ама нищо, ай маха и не е. Кава, браво, човек, първа част. 1-0 за калата, първа част. Калата взема първата част. Втора част по човек. Сега калата, ако вземе втората част, краица умира. Ботев Пловдив, аз съм против Ботев Пловдив, всички Ботев Пловдив трябва да умрат. Але, Нью-Йорк Пелинг, дай ти. Само Ботев за тарица, баце. Ааа! Ето го руската машина. Калата тръгна за мелница. И тръгна за мелница, обаче не можа. Кава върти отзаде. Кава върти отзаде. Не му дай кака. Опани кака, опани кака, опани. Опани кака. Атка, атка, бъкни отдолу. Дай ми не отзаде кава. Опани кака, атка. Точка за калата. Оле, калата по степи, бата. Сега едем. Виньор Пелинг е бе, бъдете в Пловдив. Не, хвани кака. Айде, ти си кава, само ме си, само ме си. Кава, само ме си, преди. А, хвана го за главник. Айде, айде, дръж, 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 дръж. И аз викам, дай завърти го малко, наляво. А така, аз викам двамата туш. А така речи, Миньор Пелинг пара с... Е, това е Ицо. Майната побеждава в тази част на... Той е колко грама с Ицо? 70. Колко си, 70, нали? Еми, мога да ви се похваля с калата, защото калата е... Момче, колко кила си? 60. Как 60 е много дебил, брат? 58 кг дебелак, победи 70 кг. Не го победи обаче за малко и първата част взе точка и втората част взе точка. То 70 кг обаче е от Пловдив и затова е смотан. Шегувам се, Ицо. Сега ще боря с майната. Обаче... Хубай, ай, ай.